Господин Деян Николов, добър вечер. Добре дошли, господин Николов. Много ми е приятно да ви видя в нашото студио. Много отдавна не сме се виждали. Винаги, когато ме поканите. Бяхте депутат в няколко парламента на Република България. Те бързо се сменяха напоследък, но сега сте общински съветник, да кажа на зрителите, в столичната община от квотата на политическа партия Възраждане. Но и като такъв бяхте в Москва. Края на август. Какво видяхте там? Ами да ви кажа, видях свободния свят. Най-простичко казано. Да, бях малко изненадан. За първи път бях в Русия и конкретно в Москва. Видях един свят, който се развива с много бързи темпове. Видях всичко това, което искаме за нашите градове. Там вече е реализирано. И под всичко имам предвид чистота, перфектна инфраструктура, огромни инвестиции, строят се паркове за стотици милиони, всичко е подредено, градският транспорт, огромни широки булеварди по 3, 4, 5, 6 ленти, трафик има много, обаче няма задръствания и вървят. Между другото няма и бус ленти, просто няма задръствания и автобусите си върват заедно с трафика. Вие бяхте там на форум? Да, бяхме поканени на форума на БРИКС в Москва, който е... Те имат, БРИКС има редица издания. Сега, за да не обвиняват зрителите, кой ви покани? Бяхме поканени от Руската федерация. Съвсем официална покана. След посещението ни на форума на БРИКС имахме и официална среща в Руската дума с сенатор Иконников, който отговаря за отношенията между Русия и България от руска страна. Съответно, ние бяхме на среща и с него, съвсем официална, на която общо взето обсъдихме отношенията между България и Русия. Пак казвам, официална покана. Е, да, ама на... Русия нас не обяви за неприятелска държава в 2022 година. Да, след като ние извършихме редица провокации общо взето и след като заехме, вместо да заемем адекватната позиция, именно неутрална в така създалия се конфликт, ние заехме позиция, от която общо взето само страдаме. Наложихме санкции и редица други мерки от наша страна. В момента изпращаме и военна помощ на Украина. В техния списък с неприятелски държави сме, но това, което мога да ви кажа е, че те все още гледат на нас като на братски народ. И между другото е доста разбираемо. Аз пак казвам, не бях ходил в Русия и в Москва, но това, което там видях от гледна точка, ако щете чисто като енергия, душа, емоция в хората, те наистина много приличат на нас. Разбирам защо те ни считат за братски народ и аз също така това усетих там. Изключително приятно. Хората са много добре изглеждащи, спретнати, приличат на нас. Изключително комфортно е човек да се разхожда из Москва. Прекрасен град. Развива се като, може би, един от най-високотехнологичните и развити градове в Европа със сигурност. Бил съм в цяла Западна Европа. Това, което се случва с Западна Европа е тъжно, след мигрантите особено. Цялата мръсотия и графити и прочее, в Москва такова нещо няма. Няма графити по улиците, всички сгради са реновирани, изглеждат прекрасно, има несбустъргачи, изобщо това е много Москва. Е модерно. Не се знае как е в останалата част. Питах точно заради това. Ние имахме среща и с домакините, които ни бяха поканили. Аз ги разпитах много подробно какво е устройството на града на Москва. Между другото, знаете ли колко е бюджета на Москва? 160 милиарда лева. Български пари. Да, превръщам го в български пари, за да е по-лесно разбираемо. 160 милиарда лева е целият бюджет на Москва. За сравнение, бюджета на София е 2,5 милиарда лева. Бюджета на Москва е, може би, най-големия в цяла Европа. Аз проверих 5-6 европейски столици. Колко милиона са? 12 или 15 бяха в Москва? 20 милиона души живеят. С предградията. Да, около 20 милиона са вече, като в София, да кажем, са около 2 милиона. Е, 10 пъти по-голям. 10 пъти по-голям град, само че 80 пъти по-голям бюджет. Така че разбирам защо толкова бързо се развиват. Капиталовата им програма за инвестиции само е 60 милиарда лева. Нашата е 600 милиона. Тоест ние в града си, за да го подобряваме, инвестираме 600 милиона, те инвестират 60 милиарда, да, 10 пъти по-голям град, само че 100 пъти повече пари. И между другото, този бюджет е по-голям от на повечето европейски столици, включително големи градове, като Париж, Виена, Лондон, Берлин. Техният бюджет е по-голям и те се развиват по-бързо. И е по-чисто, по-облагородено, по-зелено. Общо взето,
може би, ако трябваше да го сравняваме с европейските градове от преди 20 години, щеше да има някаква конкуренция в момента, спокойно, след като съм обиколил цяла Западна Европа. Мога добре да кажа, че Москва е подминала цяла Европа, за съжаление. Добре, благодаря ви за картината, която описахте от руската столица. Но да се върнем в София. Вчера в Общинския съвет на столицата вие стопирахте едно решение. Едно решение, което аз не знам как да го... от стратегията, как беше, за личностно развитие. Премахнахте да джендър текстове. Кои бяха те и какво ви притесни? Вие успяхте. Да, да, успяхме. Между другото, тук е момент сигурно да благодаря все пак, че Столичния общински съвет в голямата си част, повечето политически сили проявиха разум и успяхме да спрем този текст, да го променим, видоизменим, така че да го няма в стратегията. Става въпрос за следното. Столична община трябва да приеме стратегия за личностното развитие на децата и учениците от тази до година до 2026, за тези 3 години. И вътре още в началото един от векторите, една от целите, които си поставя стратегията, те са 7 цели, петата от тях беше свързана с това децата в контекста на тяхното самочувствие да се чувстват комфортно в своето тяло и спокойни с тяхната полова идентичност. Общо взето това. Като естествено това е отваряне на кутията на Пандора, може да си представите. Не отворихте обаче. Да, не успяхме да отворим, благодарение на усилията ни. Имаше така разгорещен дебат. В крайна сметка тази цел, тя после се реализира, имат план за действие, който е редица стъпки. Съответно, включително си представите различни събития от неправителствени организации, на които ще водят децата и така нататък. И нали, това щеше да бъде една от целите. Децата да се чувстват комфортно в своето тяло, да им говорят за тяхната полова идентичност, специфики и прочее. Съответно, да, имаше разгорещен дебат. Смятам, че повечето от общинските съветници не си бяха направили труда да прочитат стратегията. Ние предложихме промяна на текста, така че да отпадне общо взето това нещо. И за моя голяма радост се повтори това, което се случи в Народното събрание преди около месец. В крайна сметка ние го и аргументирахме с това, че вече има закон за предучилищното и училищното образование, който забранява подобни пропаганди. За който продължават да ви критикуват, че е прият. Нека ни критикуват. Много се радвам, че ни критикуват. Така, всъщност, как да ви кажа... Има ли натиск от страна на НПО-тата за този закон, който приехте в парламента? Естествено, вашите колеги приеха, извинявайте, вие вече не сте там. Да, има натиск. Най-големият им проблем е, че на самите НПО-та, че губят средства. Защото, нали, се сещате, че те са се нагласили да кандидатстват по различни проекти. Европейския съюз ги финансира под една или друга форма, включително и през Софийска община. Да. Финансират проекти, с които проекти после тези НПО-та отиват и или влизат в училищата, или работят с ученици и съответно пропагандират най-различни такива подобни идеологии, нали, които са пагубни. С забраната на този закон, чрез забраната в закона, те вече това не могат да го правят. Така че голямо е пищението от тяхна страна. Както видяхте, щом Европейската комисия критикува Възраждане заради закона, значи представете се, и между другото, не само Европейската комисия, до там стигна, че посолствата звъняха на евроатлантическите партии да им държат сметка какво правят. Привиквани са един по един в посолството да ги питат ти защо гласува поименно депутатите. Да. Поименно са ги викали в посолството да ги питат да дават обяснения защо са подкрепили този закон в Народното събрание. Как може и сега се чудят какво да правят? Защото искат да го отменят, обаче не знаят как, понеже толкова много шум се дигна и толкова широка обществената подкрепа, защото всеки нормален човек смята, че тези идеологии нямат място в българското училище. Защото може би бедни средства няма да пристигнат. Точно така, да. И в крайна сметка сега се чудят как да го отменят. Така че аз, доколкото имам информация, едно от нещата, първите неща, които ППДБ ще направят след като минат изборите, е да се опитат да отменят закона. Първо, и това ще им бъде наредено. Да видим какво ще бъде тяхното представителство в 51-я парламент. Да, много ниско и да не кажа изобщо да не прескочат бариерата, особено ако смятат да отменят този закон, защото той наистина предотвратява в България да се случат нещата, които вече наблюдаваме, че се случиха в Западна Европа. В редица държави
държави, не знам дали сте запознат, но бяха стигнали до там, че на деца под 18 години е позволено да взимат хормонални терапии и да извършват върху тях. Да, но тук закона го забранява. Ами те и там уж в едно време, по едно време го забраняваше, обаче после започнаха и го позволиха. И се стигна до там, че в продължение на последните 7-8 години имаше случаи, в които деца, защото са объркани, защото ги питат ти как се чувстваш тялото си и така нататък, деца на 12, 13, 14 годишна възраст, объркани тинейджери, започнаха да взимат, да извършват такива хормонални терапии, с които взимат някакви лекарства, които им блокират хормоните за развитие. С което обаче в един момент, нали, стига се и до крайни случаи, някои деца вече на по-късен етап си променят и пола, подлагат се на операции и прочее. В крайна сметка обаче се оказа, че това уврежда децата за цял живот. Така е, и няколко клиники в Великобритания затвориха врати след огромни обществени скандали. В Швеция също поеха по друг курс и вече е забранено с закон това нещо да се случва. Тоест ние от това предпазихме българските деца и НПО сектора тук скача и мрънка и пищи, все едно ние не виждаме примера на Запад какво се случва. И в Штатите, и в Франция, и в Великобритания, и в Швеция, и в Австралия има такива случаи и навсякъде вече поемат по другия курс да бъде забранено. Сега, тъй като през летния сезон хората така не следят много информационния поток, имаше и още нещо, което столичният общински съвет трябваше да реши. Войнишкият паметник. Какво стана с него? Защо беше спрян? Той става жертва на игри между ППДБ и ГЕРБ. Общо взето. Много дълго време нищо не се правеше по него. Някакви проекти, спорове, какъв точно да е. Да. И имаше проекти. Там е малко лицемерието на ГЕРБ. В момента, в който нещо се раздвижи, всъщност, какво се случи? Проекта е стар и идва от администрацията на ГЕРБ. В същото време има становище от Министерството на културата, което отново чрез служебния кабинет е на ГЕРБ в момента, което казва, че общо взето проекта с този паметник в момента, във вида в който е проекта, те имат някакви съображения и според тях трябва да не се реализира в сегашния, в такъв вид. И общо взето поставиха кмета Терзия в някаква такава разкрачена ситуация. Общо взето това, което се случва е, че ГЕРБ си измислят различни проблеми, с които Терзиев не може да се справи и го ритат по кокълчета и си правят медийна кампания. Mm-hmm. Най-тъжното е, че паметника в крайна сметка най-вероятно ще стане жертва на тези политически игри, което не е редно. Аз смятам, че там паметник трябва да има. Проекта, който е в момента, смятам, че е добър. Така или иначе, минали са толкова много години, че до сега да бяхме, ако ще има друг проект и ако е имало дебат в творческите среди, трябваше до момента да се е случил. От тук нататък трябва просто да се реализира проекта, защото мина достатъчно много време, без там да има паметник. Колко дървета изсякоха на Опалченска? Ами, доколкото знам, мисля, 30-40 дървета си отидаха. Големи? Доста големи. Там аз говорих с Терзиев и с замкмета по финанси и категорично беше отказано и казаха, ще отсечем дървета, такъв е проекта, няма какво да се направи. Наши народни представители бяха и на протестите. В крайна сметка този кмет явно не смята, че околната среда трябва да опазва. Аз си спомням други така призиви, с които влизаха миналата година по време на местните избори в управлението. Според мен можеше да се направи алтернативен проект, който да не включва изсичането на тези дървета. Разбирам, че мястото е малко там. В крайна сметка има начин как да се направи чисто инженерно инфраструктурно, така че да си запазим дърветата. Каква е позицията на Столичния общински съвет за повишаване такса смет и как тя да бъде заплащана и цената на водата? Вие трябва и за това да се грижите, защото се очаква 20%, доколкото разбрах, повишаване на цената на водата. Да, и между другото, излишно е да казвам, че сме категорично против повишаването с 20% на цената на водата. И между другото, аз само преди месец бях на среща с директора на Софийска вода. Да. За да разговаряме по редица проблеми, свързани с водата в София. Знаете, там беше подписана една концесия, която беше подписана в края точно на мандата и прочие проблеми около нея имаше и те все още ги има. И точно за да намерим някакво решение, аз срещах с директора, той разказа общо взето на дълго и на широко според него каква е ситуацията в момента. Нищо не каза за увеличаване на водата. Аз съм срещал с него само преди месец. Откъде излезе това? Ами,
Не знам, явно са решили. По принцип той каза така. Ако трябва да направим големи инвестиции в, да кажем, ВИК сектора в София, ние няма как да го направим, освен ако не увеличим цената на водата. Mm-hmm. Само, че той тогава не каза, че трябва да направят такива инвестиции и ще увеличават цената ли, на водата. Ако трябва. По принцип той каза за всичко. Ако трябва нещо голямо да направим, тези средства трябва да дойдат или като финансиране от Столична община, или като увеличаване на цената на водата. Само че аз съм по-склонен. Ако трябва да се правят инвестиции, а те трябва и в канализация, и в ВИК, в София трябва да има инвестиции. Само че това трябва да стане през бюджета на Столична община. Можеше така да го направим, а не да дигаме цената на водата за хората. В смисъл, това е просто е абсурдно. И то с 20%. Разбирам да беше нещо, което да е в рамките на инфлацията. 2, 3, 4%. Те искат с 20%. И проблема е следния. Те, понеже това е непопулярна мярка, те се стремат възможно най-дълго време да не пипат, да кажем, цената на водата. И това, между другото, и с други. Спасяват ни това, че често има избори. Често има избори. Точно да. Това е проблема. Иначе, обикновено това, което правят е след избори, веднага се дигат данъци, цена на тока, на водата и на всичко. И понеже сега сме често в избори, като няма как да го правят, последните 2-3 години не пипат цената на водата, защото се предстоят избори. И сега отнемай къде вече са решили с 20% да дигнат. Не, не трябва. Цената на водата трябва да бъде максимално ниска. Нека не я пипаме. Нека не от столичния, от бюджета на Столична община да бъдат предвидени необходимите средства за инвестиции, защото така или иначе капиталовата програма от 600 милиона на Столична община не се изпълнява към днешна дата. Изпълнението е с някакви много ниски проценти, няма да успеят да изпълнят до края на годината и средства ще останат. Нека се пренасочат в някакви инвестиции, свързани с ВИК, инфраструктурата на града и да не увеличаваме цената на водата. Така че просто редица недалновидни решения от страна на градската управа, но това е нормално. Аз все повече подозирам, че в София всъщност управлява ПСК, а не кмета Терзиев. Добре, ще станем ли членове на еврозоната на 1 януари 2025 година? 20. Често. 25-та със сигурност не, за което изключително много се радвам. И тук е пак момента, като всеки път да благодаря на всички български граждани, които са под някаква форма са включили, било то в подписката за референдум, било то в разговори с близки. Смятам, че за момента успяваме да удържим ситуацията. Което не значи, че трябва да се отпускаме. Ние водим тази битка и на европейско ниво, с различни държави, защото тук отваряме една скоба. На 1 януари ясно, че няма да приемем сега еврото. Въпросът е как да успеем да направим така, че да не го приемем и на 1 януари 2026 година. Един от начините, понеже тук е пълно с продажни евроатлантически политици и те може и да бъдат принудени да ни вкарат в еврозоната, един от начините е да намерим някоя друга държава, част вече от еврозоната, която да не се съгласи. И предвид, че ние вече имаме евродепутати, под ние имаме предвид Възраждане, това е също един от начините да успеем да го предотвратим. Как се представя вашият евродепутат, нашият колега? Ами, Петър смятам доста добре. В ново поприще виждам, че е доста активен. Надявам се, че ще успее да свърши добра работа. Нямам никакви съмнения, защото, знаете, той е доста запознат с всички проблеми. Така че смятам, че ще се представи доста добре, но там по-важното е да се умеем да намерим необходимите партньори, което между другото се случва предвид, че ние създадахме нова партия в Европейския парламент, нещо, което не се беше случвало от много отдавна. Нали, общо взето, проправяме пътеки там, където никога не ги е имало. Така че предстои да намерим още повече партньори и в един момент се надявам да имаме достатъчно силно влияние там, за да можем да решаваме такива казуси за България като еврозоната в посока, която не просто ние искаме, а болшинството български граждани. Така че борбата продължава по отношение на еврозоната. Не сме се предали, не сме се отказали. Използваме абсолютно целия си ресурс и всички инструменти под една или друга форма, така че да успеем да го предотвратим, защото това е изключително важно за финансовата. Обаче има нещо друго, което също така коментираме много напоследък. Става въпрос за Шенген, а сега разбираме, че много от някои от държавите вече започват тотални проверки по техните граници. Ами аз доколкото разбрах, Германия май затваря граници. И Италия, граници. И Австрия, да.
Така че нормално, след като допуснаха тази мигрантска криза да се случи, нормално в един момент да се почувстват принудени да затварят граници. Така че май се оказва, че Шенген не е точно Шенген вече. Още повече да. Ние никога не са ни допуснали. До сега не сме били допуснати в Шенген. Нали, този въздушно-капковия Шенген, аз мисля, че ни почти никаква полза нямаме от него, защото в крайна сметка онзи ден гледах километричните опашки към Гърция. Нали? Аз мисля, че ако някой български гражданин има някаква полза от този Шенген, това би било, че ще отиде по-лесно в Гърция на море, макар че аз призвавам да подкрепяме родния туризъм и да ходим на българското Черноморие, но който е решил да ходи в Гърция, това ще да му е от полза. В крайна сметка опашките са там. Никаква полза от Шенгена, полушенгена, в който се намираме. От друга страна, истинския Шенген в Европа започва да си затваря границите. Общо взето Европа потъва във вида, в който е. Нормално, предвид политиките, които води. Самоунищожително. Важно обаче София да расте и да не старее. Надявам се София да расте и да не старее и се надявам на друго управление на София и дългата ръка на Пеевски да изчезне от София, защото все повече случаи виждам, в които от неговите интереси, макар че те нямат група ДПС в Столичния общински съвет, се оказва, че са така обхванали София. Имам информация, че главният архитект беше сменен заради интереси на Пеевски и новоназначения главен архитект е човек на Пеевски, което поставя сериозни въпроси. Това беше коментирано в много медии, беше публикувано. Което поставя огромния въпрос, Терзиев човек на Пеевски ли? Когато той може да принуди Терзиев да назначи главен архитект на София, човек на Пеевски, това означава ли, че... Вие задавате този въпрос, дано господин Терзиев ви гледа и да получим отговор на този въпрос. Дано да ме гледа и да получим отговор, да, защото дългата ръка на на държавна сигурност от едно време, сега дългата ръка на държавна сигурност знаем, че е Пеевски, нещата се преплитат от новото време, точно така. Много добре го казах. Благодаря ви. Благодаря ви за гостуването, господин Николов. И сега продължаваме с реклама.